професионално ежедневие, разбира се, се забавляват. Наш гост днес е госпожа Красимира Светиева. Тя е учител в начален етап и тази учебна година е класен ръководител на първи клас. Интервюто ще водят Кирил и Димитър. Нека да върнем назад в спомените ви. Какво не те бяхте и коя е най-ярката картина на вашето детство? Първо, здравейте! Радвам се, че съм ваш гост. За моите спомени от детството ми са само хубави, като искам да кажа, че като бях дете, бях много скромна, много тиха, не бях хвалало дете. Най-хубавите и най-ярките спомени, разбира се, това са пролетните и летните ваканции, когато се събирахме от всякъде деца, идваха на гости от София, от Пловдив, при своите баби и дядовци деца, играехме и измисляхме така доста вълнуващи игри. Това е като цяло за моето детство. къде сте завършили своето образование? Начало, средно и висше? Началното си образование завърших тук в Симеоновград, в нашия квартал Злати дол. В края на Злати дол, предполагам, че знаете, имаше едно училище. То беше начално училище Васил Левски. Там съм заучила от първи до трети клас, защото тогава при наше време се взимаше начален етап в трети клас. От четвърти до 8 клас бях тук в това училище Иван Вазов и завърших основното си образование, а в центъра, в СОУ Свети Клименски, завърших средното си образование. Висшето си образование завърших в град Пловдив, в Паисий Хилендарски. Избрали сте учителската професия, кога решите, че искате да преподавате това да бъде вашата професия? Ами да ви кажа честно, като бях малка, като дете, исках да стана шивачка и то в Москва. Това ми беше желанието. Нямах желание да ставам учителка, но с течение на годините си, тъй като моята майка е учителка, аз съм израснала в такава среда учителска. Винаги съм ходила с нея в училище, прекарвала съм много време в училище и някак си като че ли спонтанно стана това решение да унаследя тази професия и да се занимавам и аз с учителската професия. От колко години работите вече като учител и къде сте преподавали? Ами, много са вече моите години като учителка. Близо 29 години, без 2 месеца съм учител, като 2 години съм била учителка в село Свирково, то е в община Симеоновград, и след това съм дошла тук в нашето училище Иван Васов и до днес работя тук. Може ли да ми разкажете някой интересен и любопитен момент за вашите ученици? Ами, много интересни моменти имам в учителската си практика. Те не са само едно. Значи най-интересни, така, които са ми са врязали в съзнанието, е през една зима, преди доста години, беше много студено, с поледици, не можехме да дойдем на училище, само няколко от учителите успяхме да пристигнем тук, от децата по същия начин. И идва един ученик от моя клас, който толкова бързаше и беше толкова запахтян и притеснен в същото време, че закъснява. И влиза и вика: госпожо, извинявам се, ама аз закъснях за училище, при което беше много смешно, защото нали, то нямаше никой и нямаше как да се дойде по това време. Имам случай, когато пък една ученичка бяхме помолили да донесат за украса за нова година клончета от елха, от борче, и тя тайно станала сутринта рано в 5 часа, без да я видят родителите и нали, да откъсне, но тя не е откъснала едно клонче, ами да право цял голям клон отрязала. Така че имам такива хубави спомени. От последните години, може би трябва да се обърна към вас, вие да ми кажете някакъв интересен спомен, тъй като вие сте мои ученици и искам сега пък вие да ми кажете някакъв спомен с мен. Дай да видим сега. Да си припомним. Имаме ли такива за
забавни моменти. Да, Има, но в момента и вие не може да Да. се сетите. Ли? Добре. Лошите няма да ги споменаваме, нали? Да, те се и помнят само. Да. По-хубави са само хубавите моменти. Ами, имали сме доста забавни моменти и с вас, най-вече с Антуан, който много ни разсмиваше. Непрекъснато където стоеше до мене. Други такива забавни моменти. Доста са. Доста. Добре. Айде, друг път ще си ги припомним тогава. Ако се обърнете назад и се представите вашите първи ученици и вашите настоящи, как се променят поколенията според вас? Според мен, да ви кажа, не точно самите ученици се променят и има някаква разлика между учениците по това време и сега, когато вие сте ученици. По-скоро самото време е по-различно, докато в миналото учениците успяваха и учиха само от учебника и от учителя. Сега, за разлика от тях, вие имате много повече преимущество, защото използвате и социални мрежи, което, нали, много ви помага. Но иначе като цяло учениците, дали са били в миналото или сега, всички са искали едно: да бъдат обичани, да бъдат уважавани, да бъдат от учителите си признати и да получат, нали, така, признателността на учителя и тяхното внимание. Аз пак казвам, за мен времето е по-различно. Просто сега имате по-големи привилегии от учениците, които бяха в миналото. Продължаваме с темата за образованието. Има ли нещо, което бихте искали да промените в образователната система днес? Ами, да ви кажа, най-вече, че има в момента повече формалности, отколкото практика, и най-вече, че има някои неща, които са много недостъпни за повечето ученици и трябва повече, според мен, практика да има, разговори, практически занятия, нали, диалог между учениците и учителя, за да могат, нали, по-добре да се ориентират и така по-лесно да усвояват знанията. Какви качества трябва да притежава добрият учител? Днес, според вас, госпожо Светлина. Ами, добрият учител първо трябва да е човечен. След това трябва да бъде търпелив към своите ученици, защото всеки ученик учи с различен темп. Едни усвояват знанията по-бавно, други по-бързо, затова учителя трябва да се въоръжи с търпение. Също така учителя трябва да е и съпричастен. Не само да предава уроците си, но и да бъде съпричастен с проблемите на учениците, да може да ги разбира и да им помага, и когато имат нужда, да е до тях. Също така учителя трябва да е и мотивиращ, да дава повече мотивация на учениците, да ги стимулира да учат и да изисква от тях повече мотивация също, да черпят от него. Продължаваме по-нататък с нашия разговор. Като бихме искали да ви попитаме, какво обичате да правите в свободното си време и имате ли хоби? Ами, да ви кажа, след толкова години учителстване, обичам да си почивам. Обичам повече тишината, спокойствието. В последните години много обичам с моята дъщеря, докато още имам тази възможност и докато е при мен, да се разхождаме с нея, да излизаме навън, да прекарвам повечето време с нея, и също обичам много да чета книги. Когато съм свободна, с удоволствие го правя. Също обичам, както и вие, да се ровя и в социалните мрежи. Имате ли любим футболен играч или футболен клуб? Имам, да. Това е Роберто Баджо. Той е италиански футболист. Вече не е, нали,
Да. от играещите футболисти, но ми беше така идол, когато бях и аз по-млада. Той беше в Ювентус. Да, и така, да. И сега, съответно, продължавам да си харесвам, нали? А от сегашните футболисти Меси. Дойде време да ви попитаме, коя е вашата любима дума? Моята любима дума, тя не е само една, но на първо така място и сега най-напред се сещам за думата семейство. Защо? Защото семейството е най-важно, най-ценно за всеки един човек. Човек се чувства спокоен себе си, когато е със своето семейство и всичко мисля, че тръгва от семейството си. От семейството и човек без семейство е за никъде. И съвсем в края на нашето интервю, какво бихте пожелали на вас? Преди всичко да са здрави, да обичат учението, да се учат, да не забравят откъде са тръгнали, да ценят приятелството със своите съученици и съответно да имат само хубави и положителни емоции в училище, които винаги да си ги спомнят, както и ние до днес се спомняме хубавите спомени от училище. Благодаря ви, че приехте нашата покана за интервю. Беше интересна работа. Благодаря и аз за програмата. Знаете, че вие сте ми слабо с 5 клас и така ще е за напред. За да не пропускате нашия следващ епизод, не забравяйте да се абонирате за нашия YouTube канал и профил в TikTok. До скоро! Довиждане! Наш гост днес е госпожа Красимира Христова. Тя е учител. Госпожа Красимира Страциева.